ден 9 от нашето пътуване и ден 6 от преминаването през лечение. Да се събудиш и да поискаш. И да ти се случи. Да се събудиш от амнезията, да поискаш и да оставиш на Вселената да го случва за теб. Това е темата днес. Преди това, може ли за момент да погледнете, виждам коментарите във видеята, много ви благодаря от цялото пътуване, разкошни коментари, има най-различни, които са за болестите. Може ли за момент да разгледате една болест не като лошо, не като дуалността на това е добро, това е лошо, това го искам, това не го искам, бяло и черно, ден и нощ, позитивно, негативно. Може ли болестите да ги сложите пред себе си само като изживяване, преживяване? Това, което се случва, когато го направите, е да бъдете просто наблюдателя. Наблюдателя на тялото си, как преживява физическата болка, емоционалната болка, свързана с различни болести, всичко, което е свързано с една болест. И тогава, отделяйки се и наблюдавайки само като наблюдател, това, което се случва е, че не просто болката намалява физически, факт. Това, което се случва е, че ние се превръщаме само в неутралният човек, който вижда как човешкото ни аз минава през преживяването на една болка, физическа болка, болест, или страх, свързано с някаква болест, всякакви мисли, чувства, емоции. И същевременно и човека, който изпитва цялата болест, когато започнете да наблюдавате и себе си, и някаква болка физическа, и болестите, и бъдете и този, който го изживява, и този, който наблюдава, то едното, то другото, понякога и двете, изведнъж неутралността и влизането в посредата, не на целия спектър на позитивно-негативно, на цялата дуалност и на полярността, на двата полюса на полярността, изведнъж ти влизаш в центъра на целия спектър. И тази неутралност създава в теб хармония и баланс. Друга една причина да има болести все още най-различни по света. Единият въпрос беше защо все още има болести по света, защо хората продължават да боледуват, нали? Всички чистоти се увеличиха, планетата Земя е в 5-то измерение толкова отдавна вече. Хората увеличават трептението, чистотите си на вибрация на тялото си, защо все още има болести и войни и прочие. Когато едно тяло физически започне да трепти на по-висока честота, това, което се случва е, че клетките и тялото започват да навлизат в по-горно измерение. Но те не са събуждащи сутринта и на добро утро, вече съм в, да знам, 5-то, 6-то, 4-то измерение, няма значение. Не, това е постепенен процес. Има един период, в който тялото догонва. Тялото догонва мисълта, тялото догонва състоянието на осъзнаване. Когато много осъзнато преминаваш през процеса, твоите мисли и тази неутралност променя начинът ти на мислене и стари програми отпадат. Но това, което се случва същевременно е, че тялото ти физически се опитва да догони твоят нов начин на мислене. Затова е необходимо човек да бъде изключително търпелив в момента със себе си, с тялото си. И да не приема болестите като това е лошо, защо ми се случва на мен, горкия аз, на мен, аз съм като жертвата, на която поредната болест се е случила. И когато влезете в тази фаза на неутралност и осъзнаването, че тялото ти продължава да доконва, защото примерно 80% от твоето тяло е навлязло в по-горното измерение, на останалите 20% все още се лутат някъде там, било то по енергийни центрове, било то по органи, по части на тялото. Те просто се
догонват с останалите 80% от тялото. И за това просто направете личният избор как искате в този транзитен период да живеете. Можете да си насочите вниманието навътре и да останете на самолечение. Може да поискате лечител да ви помогне енергийно, за да може да се справите заедно с енергийния лечител. Можете да поискате операция, може да поискате така наречената традиционна медицина, макар че в Китай традиционната медицина е акупунктура, тотално различна от европейската. Може да поискате да не правите нищо, просто да оставите на тялото да реши да догони само по себе си, когато реши. Но може ли да изчакате, когато вземете решение, да изчакате? Не е от типа на сутринта сте с едно решение, вечерта сте с друго решение, на следващата сутрин трето, на обяд с четвърто, вечерта с шести вариант на решенията си. Когато вземете решение кой вариант искате в този транзитен период, когато тялото догонва, останете за малко по-дълъг период от време. Самото ви тяло ще ви покаже колко време имате нужда като транзитно да може да реагира. Защото тялото винаги ще продължи да живее в трето измерение. И това трето измерение му трябва линейно време, за да може да ви покаже, че се променя. И то със сигурност тялото ви, със сигурност ще ви покаже, че се променя. И когато се замислите, осъзнавате ли в кое време живеем в момента? Не просто на бурното време, на множество промени, на отпадането на много стари програми, но това е точно времето на пробуждане. Пробуждане от тази амнезия, която всеки един от нас, единия вселенски закон е амнезия, когато човек преди да се спусне в тялото, неговата душа, тя преминава през амнезия, за да може да не си спомни кой е като съзнание, душа, висше аз, няма значение как го наричате, за да може, когато тялото догони честотите на трептене на неговия план, акашик договор, акашик записи, акаша, без значение как го наричаме, тогава тялото синхронизира и ДНК-то отключва светлините кодове, за да може всъщност ние да си припомним този план, който ние сме избрали в кашевата стая. Това е така нареченото пробуждане от амнезия. Затова днес избрах тази тема, да се пробудиш от амнезията, да се пробудиш от да оставиш на светлините си кодове, на ДНК-то ти, заедно с тялото ти, увеличавайки честотите и трептението в тялото ти, изравнявайки тези честоти, да оставиш на вътрешното си интуиция, на вътрешното си глас, на сърцето си, на висшия ти аз, гласът в теб, на шестото ти чувство, на това, което усещаш вътрешно, да ти каже този план, мисия, цел, дизайн, който си избрал, какъв е, за да може просто веднага след това да направиш избора, личния избор и да оставиш на Вселената, буквално да отстъпиш назад, да застанеш отзад на сцената и да гледаш как на цялата сцена всичко се завихря за теб, защото всичко започва да се получава за теб. Целият план, който ти казваш, да, искам го, освен че душата ми го избра, искам го и в настоящия ми живот. Той започва и така на сцената, като едно зъбчато колело, като парчетата на пъзела започва да се подреждат пред теб в момента, в който пуснеш този контрол и застанеш зад сцена и започнеш да наблюдаваш тази сцена. Тогава нещата се завихрят изключително бързо и започват да се случват толкова бързо за теб. Тествайте го. Абсолютно, тествайте го. Сложете в коментарите тези от вас, които са в това завихране в момента, защото
много хора със сигурност в момента гледат и се чудят за какво точно говори, хем усещаш, хем въобще не разбираш като как да го направиш. Тези от вас, които са буквално успели да оставят на Вселената, да се дръпнат ръцете и да кажат: аз нямам нужда повече да контролирам действията си, нямам нужда да контролирам плана за деня, нямам нужда да контролирам каквото и да било, и изведнъж осъзнавате, че вие сте на пълната въртележка и всички неща се случват супер бързо в линейното време. Сложете коментар, за да може останалите хора, които гледат, да го прочитат и да видят за не просто думите на Биляна, но също и това, което вие бихте споделили, как изведнъж всичко се завихря и става супер бързо за вас. За вас. Направено е за вас, защото душата работи за вас. И събуждането от амнезия не е просто събуждане. Това е изключителен процес. И в този процес всеки един от нас ще осъзнае колко сте мощни, колко много сила има във вас. Когато една мисъл дойде в главата ти и искам да стана, примерно, лечител, тя не идва от нищото. Не от нищото е така да си кажеш: о, нека да стана лечител, както си, нещо си друго, аз искам да стана, иди си, какво си. Тя идва от душата ти, която душа е отключила светлинните кодове на ДНК-то ти и изведнъж ти казва: време ти е да станеш лечител, примерно. Или каквото в момента се твори в главата ти. Тези мисли не идват и така от нищото. Те идват наистина отвътре, от ДНК-то ти, от вътрешната ти структура на твоите си светлини кодове, които са вградени в тялото ти. И когато душата ти каже: време ти е да станеш лечител, поискай го, защото те не са случайни тези мисли. Никой случайно не е станал лечител, примерно, или учител, или каквато и да било професия. Изведнъж тотално хората в момента се сменят професиите. Не знам дали сте забелязали огромно количество в хора по света в момента се сменят професиите. Защо? Защото отвътре изведнъж активираните кодове ти казват: време е да избереш нещо тотално различно от това, което до момента си правил. Но това, което до момента си правил, като знание, като опитност, буквално като познание, то ти служи в новото ти начало. Изцяло. Замислете се. Помислете и вземете един бял лист и химикал днес и сложете това, което вътрешно усещате. Всъщност, отдавна си мисля да стана учител, примерно, нутриционалист, да се занимавам с астрологични карти, с констелации, без значение с какво. И когато седнете и го напишете и видите всичко, което до момента сте имали като професии, като знания, като опитности, как те се свързват, едни невидими нишки изведнъж ще започнат да ги виждате изцяло, защото това, което се е станало, е, че вие сте се подготвили за момента, в който ще отключите вашите кодове и ще може и тялото ви да ви казва отвътре навън, и мислите ви да са вече в новата ви реалност, в новата ви действителност. Защото не е наистина това, което единствено ще ви спре, е освен твърдото решение: окей, ще следвам това, което вътрешно усещам. Смятам да го следвам до край. Това, което единствено може да те спре, твоите съмнения. Съмнения от типа на: кой съм аз да го направя? Или пък любимото ми: аз съм прекалено стар вече, за кога да сменям професията си? Или пък: аз не знам откъде да започна. Не знам как да го получа. Или пък: кой съм аз, че да започна такова нещо? Или не съм достойна да преподавам на хората. Не съм достойна, това съм го чувала. Не съм достоен да се превърна в изцяло ново мое лице. Или пък: защо да го искам това? За кого да го искам? Тук съм си добре, в зоната ми на комфорт. Ако ти си на 47 години и решиш да станеш музикант, изведнъж тук запалиха нещо.
Ако решиш да станеш музикант на 47 години, ти ще станеш музикант в момента, в който вземеш решението. Ако решиш да станеш лечител, ще станеш лечител в момента, в който вземеш решението. И това, което ще усетите, е как изведнъж на вашата сцена, наречена живот, всичко започва да става супер лесно и живота те води през всички стъпки, за да можете да станеш това, което усещаш вътре от теб. Така че е простичкото решение, да, смятам да последвам вътрешния зов, вътрешния гласът на моите мисли. Беше много интересно днес. Лечението беше 2 часа сутринта и после имахме уговорката да отидем на мисия, да се включим към мисията на Естер. Този гласа ми може да се загуби от облака, който се разнася около мен. И аз бях между това да довърша книгата, редактирам в момента книгата на Лори Лад, да я довърша последните глави от книгата и да отида на мисия. И просто казах, окей, моята душа знае много по-добре от мен, кое е важно в момента за мен, кое е важно изобщо, по принцип, за целия свят. Оставям го на теб. И това, което се случи, беше много интересно, защото закъсняхме с 6 минути. Отидохме и нямаше никой, всички бяха тръгнали. В последствие се оказа, че всъщност Естер е изпратила кола, колата не е ясно къде точно ни е чакала, разминали сме се някъде по пътя, а всъщност те са 2 успоредни улици и началото на 2 успоредни улици е един паркинг, края на 2 успоредни улици е основната улица, която е доста всъщност оживена с много коли. И ние бяхме ту през едната, ту покрай другата улица, но тази кола така и не дойде. И се прибрахме. И това, което аз направих е до доста късно вечерта, всъщност някъде към 11:30, приключих и последната глава редакция. И бях толкова горда и щастлива със себе си, абсолютно супер щастлива със себе си, защото това е нещо, което от месеци наред аз исках да довърша. И да, довършил го. На ден 9 от нашето пътуване и на ден 6 от лечителните сесии довърших редакцията. В момента се отиде вече за 2 и за 3 редакция. Ще влезе в предпечатна подготовка. Сега в края на май месец, юни месец ще бъде в ръцете ви прекрасната книга Божественият замисъл на Лори Лад, която, между другото, обяснява много по-подробно за активацията на тези светлини кодове, за които днес говорих. И първия път тази книга съм я чела на места сигурно 15-16 пъти. И първия път, когато четох точно за светлините кодове и много накратко това, което днес ви обясних преди малко, моето буквално тяло беше, това е точно така. Абсолютно така го усещам. Смяната и пълната смяна на моята професия, примерно, е едно от тотално различна смяна, като предишният ми живот на Биляна в този си човешки живот и настоящият ми живот е защото започвайки да вибрира тялото ми на по-високо ниво, това отключи и активира различни светлини кодове и е като пробуждане от амнезия. Абсолютното пробуждане от амнезия. Така че време е на всеки от нас да се пробуди от амнезията и е време просто да вярвате. Когато ние всъщност закъсняхме, колата не дойде, това, което аз си задавах като въпрос е колко бързо може да пуснеш една пропусната възможност, както ние пропуснахме, не можахме да отидем на мисията с Естер, и колко бързо можеш, оставяйки една пропусната възможност настрани,
да се качиш, да яхнеш нова възможност. В моя случай беше да довърша редакцията на книгата. Така че толкова много възможности имаме непрекъснато, защото ние все повече живеем в квантовото време, а ние винаги сме живели в квантовото поле, просто не сме го осъзнавали. Почти се задушавам от въздуха, така че ще спра. Обичам ви, прегръщам ви. Време е да се пробудим от амнезията, да направим изборът, който искаме, който е простичък избор. Да, искам искам да следвам вътрешният си глас и да отстъпиш, за да гледаш как всичко се случва за теб. С цялата любов на твоята душа, на твоето съзнание, то се случва за теб. Обичам ви, прегръщам ви. Ще ви видя утре по същото време. Чао, чао! Натисни бутон абониране или subscribe и после камбанката, избирайки опцията за всички известия. Благодаря ти!